Комуникацията по време на групов лов без радиостанция вече е немислима. Като на нашия сайт Pushka.bg може да откриете всички най-утвърдени модели радиостанции за лов на компанията Baofeng, моделите 5R, 9R и други. С настоящото видео искаме да ви запознаем с две вариации на антени, съвместими с радиостанциите Baofeng. Като първата антена е телескопична с максимална дължина при разгънато състояние 41 см. Този дизайн гарантира непрекъсната комуникация дори и при пределни дистанции. Втората антена е с максимална дължина от 5 см, която гарантира компактен дизайн на радиостанцията и удобно носене, най-вече от гоначи. Желаем ви наслука!